Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Един въпрос за Робърт Кубица, изпраща Радостин Георгиев, който се интересува от това дали Робърт заслужава да продължи кариерата си в Формула 1, при положение, че дистанцията между него и Джордж Ръсъл е толкова голяма. Абстрахираме се от слабостите на колата на Уилямс, но в крайна сметка очевидно ограниченията в ръката му пречат да покаже себе си онова, което виждахме някога от Робърт Кубица. Честно казано, още преди официалното му ангажиране, така си говорихме с колеги в редакцията на списанието, че според мен доста трудно той би могъл изобщо да се доближи до това ниво, което всички помнехме, че той има в миналото, че много трудно в модерната сложна Формула 1 с физическото ограничение, което той има, може да бъде достатъчно силен във всяка една секунда, когато това е необходимо, в много дълги серии от обиколки, като един тур, като начин на работа с колата. Естествено, таланта той си съществува, но много, наистина много, много сложен беше за мен този избор на Робърт. От пиар гледна точка, окей, една прекрасна история, 8 години по-късно се връща един от най-бързите пилоти, пилот, който вече имаше договор с Ферари, човек, който действително е показвал забележително умение на пистата, но в една формула, която е зависима в изключителна степен от най-дребния елемент, много трудно нещата биха могли да се получат. Фуилем се шиха, че този път ще заложат на него, след като миналата година предпочетоха Сироткин. И при положение, че те имат толкова много проблеми с автомобила, с начина му на работа си, мисля, че Робърт може би не е основният им проблем. Те няколко пъти даже го каза Клер Уилямс. Но все пак може и да помислят за неговата смяна. Лично според мен не би трябвало, защото наистина не е той виновника за това състояние на отбора в момента. Да, разликата между него и Ръсъл е голяма, но Ръсъл е много по-амбициран дори да се представи силно. Опитва се да преодолява ограниченията на колата, докато Робърт с опита, който има, тръгва в една посока и тя категорично не го извежда на правилния път. Примерно това, което стана в Испания, за мен беше просто шокиращо, защото той в първата фаза на квалификацията направи 3 излизания. Потърси начин да увеличи недозавиването на колата, за да може да я контролира по-добре в третия сектор. Свалиха ъгъла на атака на предното крило механиците и в същото време, както той сами обясни, вечерта в събота се увеличи свръхзавиването и задната част стана още по-трудно контролируема. Тази кола наистина е толкова своенравна и различна от останалите, от логичната работа на болид от Формула 1, че този път в конкретния случай неограничението, физическото, опита, който има, желанията, които той демонстрира пред отбора, дават обратен ефект. Нещо, което е страшно, страшно странно и говори за едно, как да кажа, взаимно неразбиране между отбора и него. Жалко е това, което виждаме, жалко и за него, жалко и за Уилямс. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.